Както виждате, тук съм гледал някакъв клип. Добре, това надали е много интересно. Така, добре. Само да пратя за малко. Добре, много бавен интернет. Така. И ние. Добре. Но си изключили звука на стрима. Да. Добре, да не вземи после, че се чуе ехо. Моето име е Недялко. Да. Някаква реклама. Това да ни е... Това прилича много на Metal Gear. Ами да, адски много. И ако е много ма кефи. Че е да го видя. Ще чакаме рекламата, съжалявам. Ми да, това май е... А не, Warframe. Warframe. Як е, така. Добре, спирам Monitor Capture. Сега, нека да видим на коя игра ще играем. Приятели, днес ще цъкаме не. Всъщност не. Ще цъкаме на Trove. Това е една безплатна Steam игра, която се апгрейдваш героя. Прилича много на Minecraft. Нещо между Minecraft и Cube World е играта. Само ще гледаш от гърба на героя, развиваш се го, дигаш му нива и пътуваш в различни светове. Все едно, че е World of Warcraft, само че е в Minecraft версия. Все още смятам, че WoW е по-яка и по история и по всичко. World of Warcraft е по-яка, но тъй като я нямам на компютъра си, аз няма да те гледа. Ще чакам да излезе най-новата, която най-новата ще е... Legion така, най-новата. Legion. Ще за до година. Или Legion. Но не знам, ще видим как ще се развият нещата. В момент да си правя на някои програми. Това, което чухте, беше Skype. Така. Нека да се свържем в Steam. Подджавалите. Защо пак пуснах? Добре, ще ви покажа, ето, ще включа пак моите. Ма ти такова, ти цъкнали оно и да не стане като предишния стрим, дето снимахме на Амнезия, пак то ни запамети стрима и зло. Да, много прецакано. Ами не, аз тогава, защото не бях цъкнал Save Change. Това ще проверя. Ми, да, но да си го цъкнал сега. Добре. Съжалявам за бавния ми комп. О, да, вярно. По проспирата иска глиф. Държи го сега, да. Така, моят приятел... Добре. Симпатичко, ако искаш да кажи името, не е проблем. Окей. Не мога да те задължа. Так че си знаеш. Добре. Това е активирано. Активирано е, в смисъл автоматично архивиране. Добре. Това е глиф. Не, в смисъл да, това е програмата глифа, с която можеш да играеш Trove. Колко? 400 мегабайта, колко само? Кош. Ще изпитам малко motion capture. Монитор капчера имаш предвид.
Да. Motion Capture е съвсем друго нещо. За известно време ще вижда, че една картинка. Ще направим слайдшоу. Ще покажа малко слайдшоу. Някъде на 5 секунди. Add folder. Ето така. Окей, ето. В момента вижда, че... Главният герой от Assassin's Creed Rogue. Да, в момента ще виждате няколко изображения. Докато ми се изтегли, в смисъл докато ми се апдейтне самата игра. Така. Бързо става. Така. Като ли има бая нови апдейт. Дано сървъра да я пуснат. Защото вечерно време някой път го спират. Жалко. Така. Не са ми много картинките. Ако тая игра по-бързо се апдейтне, много ще е добре. Цъкам се с мишката, докато чакам да ми се апдейтне. А може би ако скоро се изтегля WoW или World of Warcraft на пълното име, може би ще стримам на нея. Дано този път има някой, който да гледа. Никът миналия път изобщо нямаше никой, който да гледа и само ги снимахме. Да, защото беше... Вчера беше някъде към обяд, след обяд, пак днеска стримаме към следобед. Няма как да стримаме вечерно време, тъй като едния е очава, другия си... Всички са се по домовете. Няма как просто. Добре, в момента се пачва. Малко бавно се пачва до посредата. Готово. Стъгаме play и играем. Така. Ще пусна играта след малко, нека първо да настроя резолюцията, тъй като играя на нормалната си резолюция, искам да я настроя на... Добавя се няколко това, добре. Settings.
Видео. Така. Така, добре. Рецепт. Keep. Добре. Време е да пуснем стрима. Така. Ето така. Надявам се да виждате нещо. Бая ми скачва моя динозавър. Не, делайте. Явно ще ходим по стълбите. Сега ще замине. Май естествено. Аз не съм играл от много време. Сега малко... Тук позагрях как ставаше работата от... Панич. В равина. Как? Това наистина много прича на Майнкрафт, човек. И по самите байоми. Да, ти минаваш през земята. What the fuck? Нещо му даде. Айде ще събим, айде, скачай. Копле, няма ми бара шарите ми, че кой е това? Мега буклук. Взех нещо, айде ми няма го забавям. Като цъкнете етап, започва... Кричър мода. Така. Най-якия байм, който е за мен, който ми харесва, да? Само направо. С Z2 Mount. Еха. Това къща ли е, бе? Не, това е просто... Да. Аз си знаех. Това е една обикновен... дънжън или нещо подобно. Да, това е дънжън. Голям дънжън. Оберман difficult peaceful hills, не, тук е... Защо подява ли ти, тук всичко е розово? Да, това е сладкия байом. Омага. Нека да харесвам. Това беше от Windows-а ми. Ще спра за... ще минимизирам за малко. Така, готово. Ето. Тук са. Така. Надявам се да не ви лаги. Подява ли ти е това същество? Не знам. Захарен крипър. Някакъв кейк, да я знам. Don't see me. Ауч. Да, леко, леко, леко. Щеш да убий захарния крипър. Човек. Тут си се хелва, бе. Не е тук. Ай сега. Как ще да му бива, човек? Аз нормално аз време не съм играл. Много време. Жопа червен, бро. Кое е такова нещо? Яко, но това за първ път да го забелязвам. Това диаманти ли са? Ами, подобно. Така... Ама аз ще ги обера... Формицит. Аз ще ги обера, защото ми трябват за крафт. Тук може... Така, ти копаеш с лазера. Така. Дай това, дай това. Още много. What the fuck? Гачи телепортацията. Направи толкова. Също се реалистично изглеждат, макар и да е Майнкрафт логика. Така. Какво ми трябваше? Ето и червеното. Ако ми даваш Синди, ще разберем какво ми дава.
Да. Ето. Трол в логика. Ти щупи червения блок и ти даде син. Да. Точно това ще да кажам. Дами и господа, чупите червен блок и ви дава синьо. На Майнкрафт логиката. Поне на трол в логиката на Майнкрафт. е по-добра. Сега скоро ще излезе Майнкрафт Story Mode, все още е pre-purchase или pre-order. Telltale Games ще е много подобно на The Walking Dead. Само че пак ще е като Майнкрафт. Смисъл, не съм гледал walkthrough или ако някой си е преорнал. Но ако излезе ще я видим по-що е. Хубаво е да събираш такива купчета, защото като ако видите едно сиво място, в смисъл само един сив блок и има табелка на него, там може да си направите къщата, в смисъл като цъкнете и автоматично се създава къщата. Още като почнете играта, там ще ви обучи как да си я купите и следствие ако събирате купчета и такива и може да си я надстройвате, да си я построявате и да си я правите каквато си искате. Но трябва да е в сивия такова. И се писа, че ще спрат сървърите след 30 минути заради някакъв нов патч. Не, за 30 минути. Така. Явно ще играем на нещо друго през тези 30 минути. Опс, паднах. Така. Нека да събера и 500. 1400. 1500. Ето така. Като убиме и този грудник. Това е някаква близалка. Добре, като това демидж дед му го перечи, бе, брат. Близалката ти пере такъв демидж. Опс. И тя е дед. Та е някаква грамадна стоножка или нещо приличащо. Ай, мъртва. О, подявле, че не ми казва, че нямам повече полшанки. Опс. Опа. Аш! Не! Не ми се умира. Хич! Не ми се умира! Не! Така както казах. Фак. Най-тия си вече. Там може да си... Дай му. Абе, ти вътре ли искаш да влезеш? Помяр. На, Яшо, бе. Вати това. Да. Аз ще убия, обещавам ти. Абе, да че имаме тъпия механизъм за атака, бе. Добре, това много трудно му се сваля кръвта. Яш от моето е, яш ми е, яш. Добре, хубаво ще ако мога или ще мати нито един път не мога целуваш.
Добре, той сега докато е в този механизъм аз не мога го оцеля. Да му служа като атака и защита. Сега ще убием, ще стане. Айде, яш. Ей. Някакъв вид пламък. Е, толкова съм много скапан, go fishing. Та дори не знам как да го използвам. Добре, имам няколко айтема за включване. Или не? Някаква shapestone руда. Да. Така, какво беше инвентара ми, забравих. Добре. Да, с бито. Това ми са шуркенче, аз само не видим и ги фърлям. Не става всеки път. Запомните, каквато и къща си направите и например отидем на някое друго сиво на друго сиво значение и пак цъкнем автоматично къщата, тази къща, която е тук долу, ще ни се телепортира на това място, на което сме. Така. Например, не мога да реве. Кой си? Какво споделяш? Знаеш кой съм аз? Знаеш? Яшо. Стига бе, двама ли сте бе? Друга торта, не, това е сладоледа. Се присъедини към боя. Бе, тя са по-лесни обаче от голямото. Пам! Благодаря ти за кекчето. Дива торта. Така. Паста или пастичка или нещо подобно. Къпкейк е така пастичка в чаша или нещо подобно беше. Те ли няма едно силно? Без смисъл разбрах, че малко, например, къща ни е там, ето. И сега цъкнем. Цъкнем го. Ето. И къща ни се построява тук. На това място се освобождава. И наша къща се телепортва тук. Неканен гостенин. Сега ще му видим след така. Добре бе, колко сте бе? Катърни същества. Двама неканени гостени. Яшо. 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 Аре бе, ножата цели. Близаво. О! Сега ще кажа аз. Но яко. И така той умря. Не. Не още. Не, че умря. Наистина. Това нещо уби. Няма да ми се хелваш бе, мръсник. Да, уби ме. Поради причината, че нямах полшанки. Каре, на всеки му се чува да умре. Абе, аз какво ти казах бе, да не ма биш, ти знаеш кой съм аз. Мисля, че пак ще съм диет. Да, точно пред къщата. Това е голям Не е срам. много хубаво да биш къща, защото може да разрушиш нещо. Не, ти си разруши части от пода. Не, това не е това. Ножката последва. Не, много се лошо. Вън! Мишкар. Буклик. Сам има. Абе, няма да ми се защитаваш, то ми занизам бе буклук. Охо, още двама били. Сега ще ми видят сметката. Не, няма да ми видят сметката, ще ми видят тяхната. Яшо. Така, вярно.
той е нещо, което преди малко ми е атакувало, се разделя на няколко части. Мисъл... Снася ларви. Ами не, той е нещо като голяма ларва и като голям червей, ако го убиш, от него падат две малки. О, ес! О, това ще се взема. О, мораш падаха от тук. Ето. Чувам? Сега искам да ги куша. Парите са пари или нещо друго. Да. Фокус. Бих искал да изпълня дънжона, тъй като не знам колко време ще се сървъра. Искам да... Така... Купих си безплатен чест, който мисля да отворя. Шарпа на рестора. Рестонде. Персонал чест. Лошото е, че тук не е като при Майнкрафт. Не може да си правиш колкото искаш често и си да е празни. Да са празни. Това е малко гадничко. А лошото е, че тук да имаш второ място в честа и трето, четвърто, трябва да го пъчиш. Да. Един вид по-преебано е от Майнкрафт. Там ти гадина мръсна се различа на няколко часа, нали? Познавам тази. Познаваме се. Червея. Така. Аз пред тая игра се заребих. Така. Се заребих от един стримър от Hitbox. Това е български сайт. Не, всъщност не е български, всъщност не знам какъв е сайта, но пак е за стримване, подобен на Twitch. Симпачко, какъв е този сайт? Мисля, от Twitch, какъв е от българ... Къде пам? Определен не е български, не знам какъв е по народност. Тук ма доста от формицата. До... Ти щупилила блок, пак то ти даде червен. Розов. Виж. Добре, розов. Добре, приятели, ще спрем да играем. На смисъл, ще спрем да цъкаме Тролов. Поради причината, че може да спрат сървъра. И така, може би ще играем на друга игра. Ще играем на друга игра, за сега ще виждате... За сега ще виждате... Слайдшоуто. Да, точно. Докато решим коя игра да играем. Така. Така. Имам Том Клансис, имам Том... Ghost Recon Phantoms. Да, де. Няма да играем, поради причината, че играта... Мисля, ще виждам много лош. Казах, опс. Компа ми е много слаб. Просто няма да е хубаво.
Така. Що? Стима го спираме. И така. Момент. Може би ще играем на League of Legends. На лигата. Една от най-популярните игри в момента. Да. Което може да се представите. В момент след малко ще видите играта. За сега се наслаждавайте на слайдшоуто. Още нищо не се вижда. Това Big Ben ли е? Не, да. А тук са няколко. Само че мен. Добре, това ми трябва. PvP. Ето така. Момент. Така, добре. Да. Предлагате да гледам мача, но не искам. Добре. Плей, така. Ай, ще играем на Арам. На приятел симпатичко, по принцип не обича да играе. Мисъл, той беше стегли League of Legends, но не е много добър на нея. Много беше трудна. Тя с майка е 100 пъти по-лесна от лигата. Heroes of the Storm е лесна. Да, обаче Heroes of the Storm в момента не мога да играя, защото дори на лоу графики ми лагва. Да, бе, понеже се прецакам с слабком като моя. Единствено, когато беше излезнала за първи път, имаше по-слаби изисквания, тогава можех да я цъкам, обаче сега и вдигнаха малко изискванията и... Искаме ето и... Мога да ви кажа кои герои имам. В момента няма как да стане. Кой съм? Сериозно ли? Уаруик. Ти с Бранд, да, забравих как се казваш. Насус и Ноктърн. Всъщност да ви кажа, имам Насус. Не бих отказал да го играя, но не е за Арам. И доктор имам. Ти бая герой имаш. Той се играе джунгъл. Мисля, самия герой се играе джунгъл. Жалост нямам Арам мастери. Направим като топ. Добре. Имам един рерол, ама не искам да го използвам. Защото всичко е на рандом и може да цапани който и да е герой. По принцип на Арам пада. На Арам пада само които имаш или които са free to play. Оф, ще не разкажа черата.
Опс, да, забравих. В момента виждате. Ти срещу Хинзао, Пантеон, Сион, Анито и Муму. Добре, сега ще ви кажа кои от тук имам. Тази казваш Евелин, да, вярно. От тук, от враговете имам. А що ли си мислиш, че Евелин беше у нас паец? Ще ви кажа кои от двата чима, кои имам. Имам Ларвик, Насус, Нокчърн, Мумо, Ани и Хинзао. Без Пантеон, Саян и Евелин. И Бранд. Саян нямаше ли го? Ти по едно време играеш с него. Ами да, не, в смисъл бях си го купил, ама го продадах. В смисъл, използвах си рефюнт опцията. Защото не ми трябваше. Иначе пък много смешно танцува. Дано тази игра да е Виктори. Дано. По принцип на Арам нищо не се очаква. И всъщност трябва да се подготвим за всичко. Аз пак се обърках какво викам, че се очаква. Всъщност всичко се очаква. Трябва да знаеш всичко, кои се изправяш. Така. Наша Warwick е на 0%, много яко. Техният Саян е на 73, аз съм на 97. 97 по причина, защото стримвам. Също на 100. То. Оня Вълчо тръгна. Вълчо. Да, Саян. Лава корема. Или който има в корема си дел, знам. Печка. Къде да знам, че тъпото му не се прави на АП. Моля. Нокчър по принцип се го купих, ама дори не знам защо. Тъй като не го играя много. Той преди се прави хелт. Аз го правя. Ще го правя. Не. Ще правя Defense Power. Първо ми се да му взема. Така направя към гима. Да започнем всеки. Рейвана с Хидра. Това ни беше... Ревенол с Хидра. Ревенол с Хидра. Рейвана с Хидра се произнася. Ревенол. Странно. Това не беше ли оня айтъм, с който пише няколко противника едновременно? Не знам. Добре, едно. Не знам къде да изчакам. Яки герой, ако можеш да го цикаш? Мале, толкова не умря, бе. Гачи балъка. Кой беше това Евелин, дето оцеля? Не знам. Мисля, че Евелин. Евелин е от нас, брат. Не Евелин, това и аз не знам кой е. Аха, видях кой е, мумото. Не, Хинзао те оцелява. Майко, мръсник така. Хинзао е издържливо копеле. Кой има фана? Оф, като е.
Браво. GG well played. Да нахраним повод. Май си ползвах всичките почнатите мана. Да. Мале, ето на колко малко па е. Да му метна едно кю. Бе, идеално. Как го мислях. Хубаво, че няма убийство. Сега този не знал пак с пресена, ама... Малкото момиченце уби големият човек. Той не е човек. Знам. Той е кот. Той е куче. Куче, да. Такова Ма пак по-малкия уби по-големия, което е странно. Насус, бога на смъртта. Не, той не е бог на смъртта. Не знам, Събъркаща с Анубис. Знам, че Анубис просто ти казвам Насус в League of Legends. И Насус не е бог на смъртта. Той беше... Не мога да сетя... Бе, хепничо мой! Бре, че може да... Бе, поне ги трепечи, бе. Гачи. Тапанарите. Тапанари. Виж къде чакалето е, тъпата мешка на Ани, как им мрази. Тибърс. Да. Тибърс. У мен доста малко тук да се чува. В принцип е много добър е този за джунгъл. Пантеона е там. Са там. Гад, тъпиче, бегай това. Браво, Варвик. Само спусна ота, ама като казвам, че умра, няма смисъл просто. Лез там, аз ще се кажа. Не. Ще спася, окей. Да. Як кил направих. Само дето... Няма смисъл. Опис не е виден. Не го исках. Просто много го исках. Съжалявам, ако чуя, че е много цъкане на мишка, така съм свикнал да играя League of Legends. Или LOL. Къде отива моя, бе? Браво. Ама те май ще набият. Ще бъде хубаво, ако можеше двамата да стрелне с симпачко, ако и той си беше в очах. Но... I'm dead. Това е естествено. Баба, гачи мръсника направи дабл. Един прозен малът. Уте ми е много голям, значи ако беше по-голям шадър, ще да се го пусне така.
14 seconds. Гаси. Значи си он може да се телепортва. Не, просто явно използва флаш или нещо подобно. Маля колко са малко. Сега от тук, ако се пусна лута, надали, ама не знам. Опа, много гамъч като убият Сайън. Имам, в смисъл има малко живот. Какво ще пусна лута? Няма да седни. Ама стънна, бе, тъпата мечка. Ти бърз. Кой има надежда, че бърз го убиха. Какъв чибър, какво нещо ми говориш, брат, мене ще ма килнат яко. О, ми горе да чибър. Иначе ми трябва такова хел, и че бием милион. Също можем да ги обърнем. Ако имаме вана, надежда и любов. Това беше тъпо изказване. Аре, ако... О, г. Лох мафанче. Това ти ли го този кръг? Какъв кръг? Някакъв свечещ кръг. То това беше на Насус. Това е на Насус. Където че симпачко си, такова. Викаш, ще купиш Насус, купи си Насус и ти беше много труден. Къде са кри нашия? Няма да се качвам, защото... Охо! Ходи по нужда, храсти се. Това спусна лута. По време на битка иска да се изходи. Да, те грижи цяла джунгла. Тук е като джунгла, някаква джунгла. Гъджа. Сега бегайте. Бягайте. Право си. Няма да умреш, бе, брат. Абе, той е гачи лъкера, бе. Той ма трепи, бе, направо. Той е по-голям лъкер от майка ми, е. Да, ако беше хаштаг. Белък. Билък. Нещо, абе, само. Хаштаг Недялко победи. Да, бе. Хаштаг да си лъкер. Тъпелка му стъпак. Това се прави танк, брат. Танк яде. Ма какъв танк видиш от мене? Нищо. Какво беше ти, бе, човек? О, ма гъ. Направо те изнасилиха. Трима отзади и един отприе. Аз си пуснах лута, ама те като го видяха той нещо и веднага ми скочиха. Това не си пусна трой, ето, Пантеон си пусна ето и аз съм де, естествено. Браво е. Сега ще бъде тук. Май естествено. Колкото и... Това... Сайън, след като умре, кръвта му пак се пълни и много бързо пада. В смисъл, все едно, че се преражда за няколко секунди. И колкото и да би милиони хора, дори да му се качва кръвта, няма да оцели. Още един, който се изхожда в храстите. Ходим са по нужда на човека. Или който е там. Това много на това деня. Шукът му това, бе. Идете, бе. Идете. Айде, така съм само. И пак си изнасиления. Естествено.
съжалявам, че бъде як дефит. Но не всеки път, не всеки ден е великден. Не може да има Виктория, през миналите пъти, които стремах, се беше Виктория, ама времената се минали. Аре, мишкар. Мечката ти, тъпата ти мечка. Готово, край с мечката. Стай край с мене. Добре, брат. Не. Още малко лече е така, ако ще кажете. А, един кил ще взема ли, бе, мам, стара? Един кил ще взема ли? Взел съм... Това малко черно, не знам за какво ще пише, че мога да цикам. Трябва ми години тренировка. За панк. Чакай. Не, че като ще ми даде. Те имат ляпи, бе, с го паландери. Както шут мисля. Моча, благодаря за късъл, нямаше нужда. Абе брат, кой ти бе? Човек, това не спря да си краде киловете. Не! Поне накрая взех един кил. Къснах му квадрата, нека ти копя. Тъпо. Шиб. Ха. Не, аз това наистина му къснах... Къснах му... Това, кажу. Квадрата. А нека да съм научи малко на възпитание. Тъпо копя да ще го. Да, бе. Хинзалто е всъщност много як герой, ама... Няма. Ако може да го цъкаш. На ран един път изкерих игра на Сейто с Хинзалто, ама... Не знам. Просто... Не знам, бе. Много як го направих. Като билд. О, не съм гръбна. Папа си посълната. Чао, чао! О, такъв димче. Не! Я ще една копа. Добре, бързо ги точим, ако скачам мисиш. Охо. Но тъпи ми няма. И още една рам, че няма рекол. Много. Ай, малко разнообрази в този стрим. Ти се играеш с Чогат. Да, ма се няма къде игра Чогат, тъй като... на това ми се пада рандом опция. Ома г. Get wrecked, bitch. Опа. Ано, мога да, някак. Добре бе, да че имам и тъпия стън бе. Малец пък си са на мега малко кръв. Това сигурно е рекорд. Оп! Са! Аре давай квадрата бе! А то пак ще това мъртв. Вече. Детна го.
сме 4-8. Лош резултат му. Добре, той е много фиднат Кензао. 49 на 3 но. Ги обърнем, съм просто. Браво, добре, че го браво. Ай сега, дете това, дете. Наби му едно кюе. Колко стака сега? А, че сериозно ли? Първим се. То колко стака е нашия, бе? Нашия колко стака? 33 стака. То също, да, нормално на рам много трудно се. Много трудно можеш да направиш стаковичи. Аз съм бил така ли? Ай, сега ще оправим. Опа! Не! Защо го правя? Вършам се след няколко секунди. Добре. Мале, като гледам тая инвазия, ще е дефит. Момент само да виждате за какво става въпрос. Ще изчакаме Съца по 87 да се върне, защото аз не мога да играя на лига и той ще бъде много ядосан ако умра. Ма като гледам, опа, стигнаха до... Той как се нарича, аз не знам. Ма стигнаха до него. Човек ще има дефит, тия стигнаха до той. Те стигнаха до кристала. Не почна това буклета. Толкова бяхме убили. Съжалявам, приятели, че закъснях, но трябваше да отида до свещеното място. Симпачко ме разбрах какво имам предвид. Така. Но. Дефит, какво толкова? Не се видя. Добре, приятели, съжалявам, че този стрим ще е малко кратък, но мисля вече да спирам стрима. Може би ще се видим някой друг път, не знам дали ще утре или в други ден, но всъщност да, може и да е утре, защото утре може би ще съм свободен. Добре, приятели, до скоро. Нещо ще допълниш ли, Симпачко? Не знам какво да допълня, тъй че бай-бай.